Ден на отворените врати се проведе в окръжен съд Враца. Темата тази година е обществени очаквания и реално правосъдие. Вниманието беше насочено както към учениците, които отблизо се запознават с дейността на магистратите, така и към представители на съдебната, законодателната власт и обществеността, които се включиха в организирана дискусия. В рамките на Дени на отворените врати бяха връчени наградите на възпитаници на три врачански училища – Христо Ботев, Козма Тричков и Васил Кънчов, включили се в обявения конкурс за есенна тема «Общество, закон, съд, очакване и реалност». Участниците бяха приветствани от председателя на окръжен съд Враца Надя Пеловска. Есета са предадени, прочетени, оценени от комисия, от съдия от окръжния съд. Извършено е класирането. Предварително искам да кажа, че абсолютно всички сте се справили блестящо с дадената задача. Нас ни интересуваше най-вече начинът, по който вие мислите. И действително мога да кажа, че резултатите са впечатляващи по отношение на разсъжденията ви. Тъй като обявената тема дава възможност за творчество, в конкурса са се включили участници, които са извън възрастовия регламент. Сред тях са петокласник от Пирдоп и 32-годишен жител на Лом. За да не бъдат нарушавани поставените предварително условия, те не бяха включени в класирането. Връчена обаче бе една специална награда на десетокласничката Михаела Николова от средно училище Васил Кънчов, която не покрива критерия за възраст, но въпреки това е впечатлила журито със своите размишления. Тази специална награда се дава на ученичката от 10-я клас на училище Васил Кънчо Враца Михаела Красимирова Николова. Михаела, впечатлени сме, пожелавам ти да не губиш духа, който очевидно имаш, да не губиш той младежки устрем. Трета награда отиде при 11-класничката Елена Георгиева от средно училище Васил Кънчов. Второто място зае Емилия Илиева от училище Козма Тричков, а първа награда взе Михаил Митев от средно училище Христо Ботев. По темата «Общество, закон, съд, очакване и реалност» дискутираха народните представители Петя Аврамова, Красимир Богданов и Слави Нецов, представители на съдебната власт и общественици, които имат ясно изразена позиция и чиято дейност пряко е или е била свързана със съдебната система. Целта на разговора бе да се установи има ли разминаване между реалното правосъдие и обществените очаквания и какви са начините за сближаване на позициите на обществеността и съдебната власт. Като съществуващо несъответствие между очакване и реалност бе посочена дейността по наказателни дела. Много често законодателни решения не се възприемат от обществеността. И негативите от тази невъзприемчивост попадат върху съда. Ще ви дам елементарен пример. При едно от предходните изменения на Наказателно-процесуалния кодекс, Народното събрание въведе фигурата на съкратеното съдебно следствие. Много логично той целеше да ускори наказателния процес и хората да получат бързо правосъдие. Това е хипотезата, в която подсъдимият признава вината си, най-така общо казано, и доказателствата подкрепят това негово признание. Съгласно законовия регламент, съдът няма никаква възможност на преценка дали това съкратено следствие, при което се прави редукция на наказанието, ерго намалява с една трета, съдът няма право на такава преценка, той е обвързан само от тези две условия. Подсъдимия да признава вината си и доказателствата да подкрепят това признание. От тук нататъка, с аргументи за тежест на извършеното престъпление, за степен на обществена опасност на личността му, са без значение. Акцент бе поставен и върху новите изменения на Наказателно-процесуалния кодекс. Нещата започват да имат противоречива практика. Необходимо е доста голямо технологично време, за да може да се натрупа такава практика. Върховния касационен съд с тълкователни решения да е еднакви и вече да има една предсказуемост в правораздаването. Да, но през този технологичен период
Обществеността отново остава излъгана от очакванията си. И отново това се вменява във вина на съда. А съдът се подчинява на закона, който е приет. Така. Затова ние адмирираме създаването на законодателен съвет към Народното събрание и считаме, че неговия капацитет трябва да бъде използван по възможно най-пълния начин и особено капацитета на върховните съдии. Като важен фактор за разминаване между обществените очаквания и реалното правосъдие бяха посочени и медиите, които в определени моменти, разкривайки обстоятелства по даден процес, могат да направят грешна интерпретация или да възпрепятстват в известна степен работата на магистратите.